Десетки приятели, почитатели и културни дейци уважиха първата самостоятелна изложба на художничката Ваня Енчева от Полски Тръмбеш. Културното събитие под надслов "Пътуване през цветове" се състоя в историческия музей в града на 10 януари и събра многобройна публика. Експозицията, която включва 22 творби, живописи, смесена техника, откри като домакин директорът на музея доцент Христо Харитонов. В тези картини вие ще можете да видите много неща. Това е лесен етап. Лесен за това, защото се подбират едноактни сюжети. За сметка на това пък композицията не може да отбягне от вниманието и от ръката на художника. Със сигурност в тези картини ти си претворила своите мисли, своите надежди, всичко, което си преживява. Да имаш творчески дух, да имаш прозрение и да продължаваш действително да вършиш това, което ти създава удоволствие. Честита първа изложба! Йоана беше почнала да ходи на уроци по рисуване и аз ходих да я взимам. И така започнах аз да оставам и почнах аз да оставам на уроци и да ходя на уроци. После имаше така една годинка застой и след това ми се дорисува рязко. Авторски са ми всичките картини, никоя не е гледана от някъде. Заставам пред платното и започвам и понякога имам чувство, че някой ми движи ръката. Имам картини, които после като погледна и викам, това не може да съм го нарисувала аз. Но много съм щастлива, че ми уважиха толкова много хора. Те наистина са мои почитатели. 80% от дошлите тук. Някои са поканени от господин Харитонов, но другите са мои почитатели. Имат мои творби и следят в моята страница Вангела Арт. Според творци и ценители, Ваня Енчева се утвърждава със собствен стил, а картините й разкриват богатия и емоционален свят. Това е една прекрасна дама, един много обещаващ млад автор. За първа изложба картините, които тя показва тук в зала изкуство на историческия музей, наистина впечатляват с един уникален живописен стил. Тя комбинира цветове и форми, изразява емоции, отвеждани на далечни пътешествия в пространството, които оставят траен отпечатък у публиката. Виждате, картините има много дълбочина, много замисъл. Те са от различни периоди на нейното творчество, въпреки че е първа изложба, всъщност Ваня Енчева за гърба си вече има едно богато наследство от платна и пожелавам то само да нараства с времето. Близки и приятели подкрепят развитието на таланта на Ваня и вярват в нейното успешно бъдеще на творец. Всичко при Ваня започна от едно хоби. И в един момент таланта й започна все по-силно да се проявява и това направо ни даваше възможност да живее без да рисува. Започнаха да се появяват картина след картина, всяка следваща по-хубава, започна от начало с репродукции, след това започна да пресъздава това, което вижда, начина по който вижда природата, хората около нея. Съчетава много интересно различни техники. Тя не рисува само с маслени бои, тя и наслоява, използва и други техники. Като малка тя развиваше всички мои таланти. Посещавах уроци по рисуване, както и бях активен спортист. И един ден тя подрани с прибирането ми от тези въпросни уроци по рисуване и аз си казах: мамо, седни да рисуваш докато ме изчакаш. Тя сложи престилката, грабна четката и така това постави нейното начало в света на изкуството. Ваня Енчева аз я преоткривам като един артист, като един човек с дълбока душевност. Тя не е лесна като характер. Повярвайте ми, дълъг е бил пътя ми към нея, но чрез изразните средства на изобразителното изкуство тя въздейства на всички тук в тази зала. Тя узря да направи тази изложба и мисля, че даде на град Полски Тръмбеш това, което е необходимо, самочувствието в областта на културата, в областта на хората, артисти от местната общност.